Look. Hans, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben. Och, das ist genug für heute. Komm. Okay. Nimm es weg. Franco and Arnold. Franco. Come on, Franco, give him hell. He makes noise again. This little guy's talking loud. Здравейте, аз съм Йосиф и днес ще тренираме гръб. Е важен компонент от всяка тренировка. Тя трябва да включва задължително аеробни упражнения. Това ще подготви тялото ни за предстоящо тежко натоварване. Тренировката за гръб започва с няколко загряващи серии с по-малка тежест и повече повторения. Освен че ще вкараме повече в кръв мускула, по този начин ще загреем стави, сухожилия и ще се предпазим от травми. Тежестта тук не е важна. По-важно е правилното изпълнение на движението. Разтягането също е много важна част от тренировката ви. То има място във всяка една тренировка, независимо дали е за гръб, гърди, рамене, крака. При тренировката с тежести
мускула се скъсява, което ограничава неговия растеж. Разтягането по време на тренировка или след нея ще направи така, че мускулната фашия да се разтегне, като това според учените стимулира растежа. Когато тежестта е по-голяма, е хубаво да се използват пили. Те ни помагат да имаме по-хубав хват, когато правиме самото упражнение и разпределяме тежестта точно на гърба. При мъртва тяга е изключително важно да имаме много здрав хват. Правилното слагане на пилите също е от голяма важност при изпълнение на самото упражнение. Много хора слагат фитила твърде силно и това спира кръвта им, което също не е препоръчително. Трябва да е приятно стегнат, така че да усещаме движението. Преди всичко ние трябва да ръководиме упражнението. Когато тежестта е по-лека, не трябва да се прекалява с използването на фитили, защото по този начин отслабваме китката и хвата ни става по-слаб. Thank you.
Много хора полагат много усилия в тренировката на латимус дорси и терес майор. Това са основните гръбни мускули, но освен тях съществуват и много второстепенни мускули на гърба, като паравертебралната мускулатура и долната част на гърба. Те често биват пренебрегвани, затова е важно да правим тренировка и за долната част на гърба, като екстензии, мъртва тяга. Разбира се, мъртвата тяга е по-комплексно упражнение. Хубаво е да тренираш с тренировъчен партньор. По този начин повишаваш интензивността на тренировката. Не ти остава време за излишни глупости. Тренирате един след друг и тренировката става много добра.